Около лагерния огън всички се забавляват. Единствено Тошко страда за бащиното огнище и майчината фурна. Пошли в фурната на майка. Ма тя е фурна на майка ти ли или? Не, Тя е някой там. да. Ти за това знае да хляба толкова много. Не ли хлябата, ма? Хубав ли? Хубаво. Така. Липсва ли ти майка ти? Бате? Само, че вие знаеш, живи братко мой. Няма проблем, те ще дойдат да видят, спокойно. Имаш някой микси тук вътре? Тошко. Дъско. Дъско е. Тошко? Аз мога опит твоята... Мога? Да? Мерси. Мерси! Да. Окей. Ей! Фото! Едно, две, три. По-късно Тошко ще обобщи ситуацията така. Боже, ще се пърсна.